Колко важен е витамин D при кожни хормонални проблеми? Здравейте, приятели! Днес искам да поговорим за нещо, което често се подценява, но реално може да промени живота ни. Витамин D и неговата роля при проблем на кожа и хормонален дисбаланс. Според редица научни изследвания, дефицитът на витамин D е свързан с сериозни кожни състояния – акне, розацея, псориазис, екзема. Липсата му отслабва имунната защита на кожата и увеличава възпалителните процеси. Но не само кожата страда. При недостиг на витамин D хормоналният баланс също се нарушава. Наблюдава се повишаване на естрогена и намаляване на прогестерона, което може да влоши симптоми като ПМС, болезнена менструация и проблеми с фертилността. Има връзка между ниски нива на витамин D и синдром на поликистозните яйчници, както и хормонално акне. Един метаанализ, публикуван в специализирано списание, показва, че жените с дефицит на витамин D по-често страдат от естрогенен дисбаланс и нарушена овулация. Това не е просто теория, това са реални данни от хиляди участници. Връзка между витамин D и яйчниковия резерв. AMH. Някои изследвания показват положителна корелация между нивата на витамин D и нивата на AMH, хормон, който служи като индикатор за яйчниковия резерв. По-високи нива на витамин D се свързват с по-добър яйчников резерв, макар и ефектът да не е драстичен. Фоликулогенеза. Витамин D участва в процесите, свързани с съзряване на фоликулите в яйчниците. Влияние върху репродуктивните хормони – естроген и прогестерон. Витамин D може да влияе върху синтеза и регулацията на тези хормони чрез рецептори в яйчниците и маточната лигавица. FSH и LH. Възможно е при дефицит на витамин D да има нарушена регулация на тези хормони, което се отразява на овулацията и менструалния цикъл. Инсулинова резистентност и синдром на поликистозните яйчници. При жени с този синдром често се наблюдава дефицит на витамин D, който може да влоши инсулиновата резистентност и да повлияе негативно на репродуктивните хормони. Личен опит. Преди няколко години започнах да забелязвам постоянни кожни проблеми, акне, зачервявания и други. Направих кръвни изследвания, които обхванаха витамини B12, D, витамин B6 и цинк и открих сериозен дефицит на витамин D, а другите бяха в норма. След започване на прием на витамин D под формата на хранителна добавка, започнах да усещам видимо подобрение на състоянието на кожата ми. И тук идва един много важен съвет от мен. Преди да започнете прием, консултирайте с специалисти, направете кръвни изследвания, за да установите нивата си. Също така изберете добавки, които са без изкуствени отцветители, без консерванти, без ГМО, без лактоза и соя. По мое мнение и опит, изчистените формули под формата на спрей са най-ефективни и най-добре се усвояват от организма. Витамин D не е просто слънчев витамин, той е ключ към здрава кожа, стабилни хормони и добро общо състояние. Ако това видео ви е било полезно, споделете в коментар дали вие сте проверявали своите нива и какви резултати сте имали. Благодаря ви, че гледахте!